вечерня, утрения и божествена литургия. Не случайно литургията я наричаме божествена. Ще се върнем на това. Защо пък да е божествена литургия, а не просто литургия или дори света литургия? Правилното название е божествена литургия. Вечерня, утрена. Имаме първо една троична структура. Това също не е случайно. Така особено има, така да кажем, троичен отпечатък върху самата структура на това новозаветно богослужение. Ние ще разглеждаме това бдение от една страна в ключа на посланието на притчата за десетте девици. Нали си спомняте? Петте разумни и петте неразумни, които очакват идването на младоженеца. От друга страна, сам Господ Иисус Христос казва в Евангелието: бъдете будни и се молете, защото духът е бодър, а плътта е немощна. Тоест, бдението, това да сме будни, да сме на бдение, да сме на своя пост, е един, така да се каже, лайт мотив, който в цялото Евангелие присъства на много места. Бдението е нашия начин да стоим будни и да очакваме идването на жениха, който, когато не знаем в кой час ще срещнем, в кой ден и час. И всъщност постоянно се подготвяме за срещата с жениха на църквата, с Христа. От друга страна казахме, че има два големи образа, с които може да мислим богослужението и литургията, и които са свързани с църквата пряко, с нейната същност, с нейното сърце, с нейното ядро. От една страна това е пътя, пътуването, както стария Израел пътува през пустинята, за да достигне обетованата земя. Това е пасхалното преминаване през този свят към бъдещия век. Ние пътуваме към нашата обетована земя, която е в бъдещия век. И от друга страна, значи пътя, ние сме изгнанници, ние сме пътешественици през този свят. Ние няма нужда да се свързваме с този свят, трябва да сме максимално свободни в този свят, за да може да вървим по този път. От друга страна пък е трапезата. Ние не може постоянно да вървим, защото ще се изтощим. И затова ние сядаме на тази трапеза Господня, за да предвкусим вече идващото царство. Още сега да предвкусим това, което ще се открие в края чак, в пълнотата си. Спомнете си в Евангелието, особено в Евангелието от Лука, 22 глава, Господ казва: аз ви завещавам, както ми завещава моят отец царство, за да седнете на трапезата в моето царство. Значи, сам Бог на тайната вечеря сравнява неговото царство с трапеза. Затова ние наричаме литургията още трапеза Господня. Литургията е трапезата на царството. В особено състояние на пресичане на две времена, на тукашния век и на бъдещия век, в особено место пребивание, в което ние сме, хем сме в нашия храм, в който сме, служим литургия, хем в същото време ние сме в духовно общение с всички, които служат литургия. И сме не само с духовно общение с тези, които в момента служат литургия, а с тези, които когато и да е било, на всяко време и място са служили литургия, дори в тези от първите векове. Защото на алтара, в светите тайни, ни се предлага тялото Христово, което е неизменно. То е едно и също през всички времена, всички векове и всички места. Ето това е много интересно. Хем пътуваме, хем предвкусваме вече края на нашето пътуване и това ни дава сили, ни ободрява още повече да може да вървим по този път. Така че имаме трапеза, имаме път, имаме и трапеза. Трапезата е жертва, а пътят е вход към царството. Ние пътуваме и ще видим, че тези две неща ги има още в самата вечерня зададени. Жертвата, жертва вечерня, която се пее в песнопението Господи възвах, и вход, прави се вход, особено на възкресната вечеря, винаги се прави вход, който е, всъщност, изобразява входа в новия ден, в Царството Божие. Нека да погледнем сега най-общо структурата на вечернята, за да видим
какво тя се характеризира, като поставяме акцент от самото начало върху този вход и върху тази жертва. Стария завет са принасяли жертва, различни видове жертва, една от тях е била жертвата с тамян. И затова от старозаветното богослужение остана този обичай на каденето и всъщност песнопението Господи възвах, то се среща на 140-я псалм, още в старозаветните вечерни богослужения, да се издигне молитвата ми като тамян пред тебе. Ето това е едно от посланията, които може да запомним така като есенция. Нашата молитва се издига към Бога, т.е. към Неговия наднебесен жертвеник, както казваме, като благоухание. От друга страна е входа. Ето ще поставим от самото начало тези два акцента. Значи Господи възвах и входът. Входът следва след Господи възвах. Това може да кажем, че е своеобразното ядро на вечернята. От една страна имаме жертва вечерна, 140-ти псалм, жертва вечерна, дори буквално това се пее. И от друга страна имаме вход, който е вход към Царството Божие. В типика има указания, които те случва ще ме допълни и поправя, ако бъркам, които казват, че когато се служи литургия, тогава се прави вход. Нали? Не знам дали точно в нашия типик, но знам, че го има това като указание някъде. Тоест, какво представлява входа? Нека да започнем по този начин. Нали, после ще кажем и за цялостната структура, но нека да видим първо сърцето. Какво означава вход? Знаете как се изпълнява в момента входът на вечернята? Свещеникът, сега, ако има дякон, той взима кадилницата, покланят се пред светата трапеза, много, ето да се върна трапезата, пее се псалома, жертва вечерна, Господи възвах, дякона кади или свещеника кади храма. Възнася се тази молитва към Бога, това благоухание. В следващия момент се прави входът. Как става това нещо? Вратите се отварят, нали, вратите на алтара. Когато дойде момента за входа, иначе дякона или свещеника излизат от страничните врати. Нека така тук да го изобразим. Имаме една централна врата и две малки дяконски врати, които са с ликовете на архангелите Михаил и Гавриил. И тези врати, когато се отворят централните, това символизира отварянето на Царството Божие. Така че входът, който се прави, той се прави последния начин. Тук зад вратите, знаете, е цветата трапеза. Излиза се пред северните врати, стига се до центъра на храма, където обикновено има икона на празника. Минава се тук и се застава пред дверите. В това време, докато се извършва този вход, се пее така нареченият догматик. Догматик на владеещия глас. Сега тук после може да допълним с детайли. Само така давам като препратки към Отец Любчо, той ще допълни. Гласовете, за които споменахме миналия път, които са 8 на брой, и те са система. Затова може да гледаме въобще на цялото богослужение като на една система. Нека само някои думи и за това да кажем. Защо пък система? Система за какво? Богослужението не е просто ритуал, не е просто някаква драма, свещена драма, както много хора така им изглежда богослужението. То е в система. Система за какво? Система за съпричастност, за съучастване в нещо много голямо, може да кажем система за свързване, дори, ако искате. Молитвено, духовно свързване на хората в едно, когато отделните вярващи стават едно цяло църква, в която църква действа, живее Светия Дух. Тоест, в тази система има, разбира се, и много такива детайли, както това осмогласие, например, което също има своето значение. Всяка събота вечер започва новия глас. Тоест, по някакъв начин все едно започва ново летоброене. Всяка седмица на отделен глас
тия гласове са 8 на брой. И догматика, това е така наречения още богородичен или първи богородичен на гласа, това е песнопение, което ни дава много фокусирано, много синтезирано идеята за спасението, въплъщението на Божия Син чрез Света Богородица и целият спасителен план за нас. Значи догматикът изразява важна догматическа идея. Каква може да бъде тази догматическа идея? И това, разбира се, е идеята за въплъщението на Сина Божий. Това е най-важната догматическа идея. Словото стана плът. Три думи. От Свети Йоан Богослов, 1 глава, 14 стих. Това е най-важната идея, която синтезира всички останали, от която могат да се изведат всички останали догматически идеи. Това става при участие, доброволното участие на Света Богородица. Тоест, когато имаме този вход, от една страна, може да кажем, че той минава под знака на цялото спасително дело на Сина Божий. Цялото спасително дело. И това се нарича икономия или домостроителство. Ние сме говорили за това нещо, но пак ви припомням. Икономия, домостроителство. Което казахме се изразява в тези три думи. Словото стана плът. Но то има продължение. Приписва се на свети Атанасий Александрийски, дори казват свети Ириней Лионски. Бог стана човек, за да стане човекът Бог по благодат. Тоест човека да се спаси и да влезе в богообщение. Има, може да си го представим като една схема, чисто схематично, последния начин. Имаме въплъщение, първа степен, слизане. Словото стана плът. После имаме спасително дело и после имаме възкресение, възнесение и така нататък, което пък е възможността ние самите да участваме в това. Ето в това може да си го представим така. Едно, две, три. Като три фази на едно цяло нещо. Слиза Словото Божие, извършва всичко необходимо и отново се връща на небесата. Ето ви го входа. Излизане от небесата, спасително дело, завръщане през царските, през светите двери. Сина Божий се завръща вече като Богочовек. Вече той носи човешката природа в себе си. Той е Бог и човек едновременно. Той я възнася на небето тази човешка природа. И от тук насетне всички ние можем да участваме в този процес, можем да се прикачим, така да се каже, и да станем клонки на това дърво на спасението, което е Христовото тяло, или още наречено нова лоза. Ние можем да се прикачим към това тяло, което е църквата, Христовата лоза, тялото Христово. Ето, ако вземем, ако си представим богослужението, казахме, че е система. И казахме, че чрез тази система ние ставаме съучастници. Ние ставаме по духовен начин и първо изобразяваме, спомняме си най-важните неща от историята на спасението и второ стигаме до това съзерцание и до съпричастност. Това нещо, богослужението се води, както знаете, от свещеник и народ Божий, който в последствие народ Божий е бил стилизиран до неговото участие до по-малко, нали, молитви, които се казват като Господи помилуй и така нататък, а по-голямата функция от псалмопението е взета от клиросния певец. Клиросния певец се движи по часослова, свещеника се движи по служебника. Те двете са, така да се каже, едно равнище и са в непрестанен диалог помежду си. И това е, представете си, двете половини чупваш. В часослова пише само на кратко съкращение какво казва свещеника, а тук обратно пише съкращение какво казва певеца. Така си го представете. А над часослова, да, също така с богослужението може да си представим, че то е... Как? Аз какво казах? Да, извинявам се. Значи, часослова е за певеца, служебника е за свещеника. Разбира се, да, аз чуто се замислих за нещо. Певец, да.
Така. А Капелна каза накратко пише. Нали? Да, накратко. Обширно за певеца пише. Обширно за певеца, а накратко за другия. Да, всеки съдържа информация за другия, но накратко. Вижда ли се? Не се вижда така. Така. Обаче си представете богослужението също така и като някаква структура, да речем, както човешкият организъм има гръбнак, има и други тъкани. Гръбнака на богослужението е това. Това са неизменяеми неща. Те винаги присъстват в богослужението. Обаче върху този гръбнак се надграждат и други слоеве. Следващия слой, който се надгражда, е така наречения октоих, за който говорихме. Тоест, това са 8-те седмици, числото 8, октоиха, 8-те гласа, които са седмични, седмичен цикъл, седмични, и те гравитират около възкресението. Понеже започват възкресение и следващия глас отново възкресение, те имат възкресен характер. И те също се повтарят на един по-голям период от време. И следващото е степен е Минея, който пък е най, така да се каже, детайлен. Имаме 12 месеца по съответните дни. Тук имаме за всеки ден от годината. Ден от годината. Тук имаме за седмицата, т.е. всъщност нека по друг начин да го напиша, по-ясно ще стане. Имаме така, тук имаме богослуженията за един ден. В целия ден, всички възможни богослужения, които могат да се извършат в един ден. Тук имаме седмичен цикъл в седмицата, за всеки ден от седмицата, а тук имаме за всеки ден от цялата година. Минея е по месеци и формират годината. 12 месеца, година. И сега тук, че върху тази неизменна основа може да си каже, че минават ето така като три пласта и всеки от пластовете тия допълва това, което го няма тук. Попълва празнините на този, ако си представим като един гръбнак, като един скелет, това попълва, така да се каже, плътта на богослужението, като това, което не е дадено в октоиха, се взима от Минея и обратно. В зависимост от това каква е службата, тук от тези случаи може много повече да каже. Едни неща се взимат от октоиха, други от Минея, но винаги така, че се получи една пълна структура на богослужението или почти пълна, в зависимост от това какви са указанията в типика. Тоест имаме една непрестанна, едно непрестанно сглобяване на службата, като неговия гръбнак е часослова, а от октоиха и Минея попълваме, така да се каже, си го представете образно, различни части. Някои са от октоиха, други са от Минея. Вече може друг път да говорим подробно как се сглобяват. Просто сега схематично си го представете като нещо такова. И всъщност това са книгите. А, като тези две книги, всъщност октоиха най-вече се замества през особения период на поста с триодната книга, триод, което всъщност представлява постен и цветен. Постен триод, във времето до възкресение, 7-те седмици, за които споменава отеца, плюс... Той се замества, но той е вграден вътре в... Да. Той, което се пее от октоиха, е вграден вътре в него. Точно така. Октоиха всъщност е резюме, може да се каже, на триода, което продължава да отзвучава през цялата година. Да. Той има възкресен характер, а Минея си остава пък посветен на светиите. Това остава паметта за всеки светия, който е просиял и който е извървял тая стълбица, така да се каже, на богообщението. Да, точно ти също да допълниш за книгите, защото това е голяма тема, която повдигна Ники, но сега само така резюмирам. Да, колкото да се казва, нали, няма да изчерпаме, но аз от моя опит като певец съм забелязал, че има някаква топла връзка между ежедневния богослужебен кръг, седмичния и годишния.